Тиричка рундавелка. Ние е страх. По-малко от метър сме. Дадохме и фъстъчета. Катеришке. Да избяга. Тя се скри. О, тя се намира точно тук отдолу. Гледа ни през решетките. Ще качи пак горе. Не се покажи. О, страх ли те? Чичи. Бързо мърда да остатне. Избяга, скри се. Ай тя, ай тя пак. Откача. Покажи се, покажи се, къде си, къде си? Ай тя. Катеричката. Айде чао, катерички.